Тайната на Небула е съвременен детски роман, изпълнен с мистериозни символи, шифри, загадки и разбира се безброй вълнуващи приключения. За да поступи в престижната Академия на изследователите, 12-годишният Крус Кортадо трябва да напусне своя дом и да се присъедини към група деца от целия свят като част от следващото поколение велики изследователи. Но в Академията, в която е заобиколено от будни, смели и енергични съученици, Круш ще открие, че не всеки му мисли доброто. Едва пристигнал той се сблъсква с загадки от миналото, свързани с академията и с неговите близки. А тези загадки застрашават собственото му бъдеще. Те първа обаче пред Круз предстоят разгадаване на шифри, вълнуващи учебни занимания, много рискове и важна международна мисия. А дали ще успее да си отговори на въпроса кой и защо се опитва да го спре? Тайната на Небюла е динамична история за опасности, препятствия, геройства и несломим дух, с която всеки читател ще се потопи в свят на приключения и много незабравими емоции.